През 15 век, когато на жените е било забранено да практикуват лекарската професия изобщо, тя е имала коража да се изправи срещу наложените забрани и да практикува това, което е смятала за свое призвание. Най-силно впечатление ми направи е бинтоването на краката. Това е нещо изключително, не чета за първи път за това, но всеки път ме поразява. Как на момиченцата от съвсем ранна детска възраст, от около 4-5 годишни, им бинтоват краката така, че да получат формата на лотос. И това се е смятало за изключително съблазнително и мъжете са го намирали много сексапилно. Това се е прилагало само на момиченцата от висшето общество или, как да се изразя, от високопоставени семейства, които се предполага, че след това ще се омъжат също в високопоставено семейство. И тази черта на бинтоването на краката ще бъде изключително ценена от бъдещия и съпруг. И всъщност градината на богохулните удоволствия, на чието име е наречено имението, е една великолепна градина, в която се отглеждат всякакви овощни дръвчета, включително и черници, с които всъщност се хранят копринените буби, с помощта на които това семейство произвежда копринени тъкани и продава из цялата страна, из цял Китай. В книгата е не само династията Мин, но още 3 други императори. И за някои неща се наложи дори да се свържа с авторката, която беше изключително отзивчива и ми отговори още същия ден на имейла, с който помолих за пояснения. И дори ми написа, че макар да е 6 часа сутринта, тя ще се постарае да ми обясни всичко, за което питам.